Военнослужащи от различни военни формирования преминават курс по начална военно-медицинска подготовка за бойни санитари. За 2 седмици те се обучават в оказване на адекватна медицинска помощ на ранени и пострадали в бойна и небойна обстановка. Курсът се провежда от лекари от катедра военна медицина и от мултипрофилното спешно отделение на Военно-медицинска академия. Тренираме как се проверява проходимост на дихателните пътища. С едната ръка колежката натиска челото надолу към твърдата повърхност, а с другата ръка отваря брадичката надолу. В момента пациента е в цианоза, тъй като имаше чуждо тяло в горни дихателни пътища и съответна хипоксия, така че тя трябва да го извади, както и направи в момента. Това е метода, с който се демонстрира проходимостта на дихателните пътища. Натискане на едната ръка надолу на челото и отваряне на брадичката и съответно изваждане, ако има чуждо тяло. Курсът дава базови теоретични и практически знания за първа медицинска помощ по време на обстрел на бойното, тактическа обстановка и по време на евакуация. Бойните санитари нямат медицинско образование, но те са незаменими в спасяването на човешкия живот на бойното поле. Те оказват първа помощ при предотвратими причини за смърт. Затова по време на курса се обучават как да действат при кръвотечения, травми в гръдния кош и обструкции на дихателните пътища. Както се вижда, той започва да кърви от травмирания крайник и за да се спре кръвотечението, трябва да му се приложи турникет. Колегата? При долен крайник, поради факта, че в този случай имаме и травма, за да не нараняваме допълнително пострадалия, отваряме турникета, с гладката част прекарваме през тази естествена кухина и продължаваме нагоре. Поставяме турникета, започваме максимално да стягаме колкото можем. Максимално високо над раната и максимално притегнато. И както ще забележите след малко, след като натегнем достатъчно, което не е много лесно, обаче няма сензор тук. Ето, както може да забележите, в момента кръвотечението спря. Поставяме, изписваме времето и този пациент, който пострадал, може в следващите 30 минути да не се притесняваме за неговия крайник, че ще има някакви допълнителни загуби на кръв. Добре, ако приемем, че сега сме, да кажем, на едно учение или сме във военното поделение, там върви някакво обучение или каквото и да се случва и някой пострада реално. Тези хора, които са минали този курс, какво могат да направят, докъде се простират техните възможности? Всъщност това е много важен въпрос. Те ще бъдат обучени как да отчитат жизнени показатели, да отчитат дишане, сърдечна дейност, циркулация, как ефективно да спрат кръвотечение, ако са, например, на стрелби или се провежда някакво учение, има пострадал. Нали, в тази бойна обстановка те ще могат ефективно да спрат кръвотечението му, например, докато той е закаран на място, където ще получи адекватна лекарска медицинска помощ, вече от специалист. Практиката е върху манекен на травматичен пациент, който може да симулира основни жизнени функции на човешкия организъм – дишане, сърдечна дейност, кръвообращение, както и различни патологични състояния и бойни травми, кървена от травматична ампутация на крайник, обструкция на дихателни пътища и различни видове рани. Манекените наистина са ново поколение, най-ново поколение. Гордо за нас е да кажем, да се похвалим, че ги имаме в катедра военна медицина. Манекените са високотехнологичен модел за обучение на военнослужащи при условия на бойното поле. В момента ни използваме манекените тук на място. Иначе те са конструирани така, че да могат да издържат топло, студено, могат да бъдат хвърлени и от хеликоптери, включително и за медевак, медицинска евакуация с въздушна помощ. Върху него може да бъде демонстрирано и тренирано абсолютно всичко. Като се започне от проходимост на горни дихателни пътища, дихателна сърдечна дейност, които реално могат да бъдат слушани, проверявани, пулсова честота по крайниците,
катетеризация, кръвоспиране, поставяне на турникет, налагане на превръзки. Насякъде е снабден с сензори, които отчитат дали това, което сме свършили, е правилно свършено и ефективно. Абсолютно значение са за военнослужащите дори в мирна обстановка, дори на бойното поле, защото там решаващи са първите 5 минути. Това искаме да ги научим, да свикнат с идеята да работят върху човек, да пипат човек, защото този манекен е наистина много близък до представата за работа с реално човешко тяло. Как реагират и вашите колеги лекари, които също минават обучение на този манекен? Имам предвид във военната медицина и изобщо и сега военнослужащите, които се обучават, като видят буквално все едно жив човек. Този манекен е изненада и за лекарите. Впечатлява и лекарите. Хао говори, хао диша. Единственото, което не прави, е, че сам не се движи. Предимство е, че може да бъде оставен в стая и да проведем тренировка, когато ние сме в съседната стая. Няма жици, няма свързване с контролния панел. Има безжична връзка с устройството, от което го контролираме, 900 фута, което ще рече, че в рамките на етажа ние можем да контролираме, а вие да обработвате раните, кръвотеченията и травмите, а ние да отчетем само на монитора дали са ефективни. По тази причина са впечатлени и колегите лекари. Тоест всичко, което трябва да се знае, особено за първата помощ, която се оказва, може да се научи на този манекен, по този начин, почти близко до реални условия, нека така да кажем, не върху жив човек, но все пак... Абсолютно в реални условия. Той може да бъде облечен, може да бъдат поставени рани като тази. Има макети за рани, които могат да бъдат поставени по различни части на тялото, да имитират кървяща, порезна рана, да имитират изгаряне. И това е идеята, че той има заложени сценарии, могат да бъдат заложени още сценарии, при което той развива промени в дишане, сърдечна дейност, промяна цвят на кожа, кървене. И ти просто оставяш човека, нали, лицето, което обучаваш за първа медицинска помощ. Не казвам лекари, защото хората, които обучаваме, са военнослужащи, колеги, които придобиват сертификация боен санитар. Знанията, които получават военнослужащите, са полезни не само при военни учения, мисии и тренировки, но и в цивилния живот. Не един и два са случаите, когато именно това обучение е помагало на военнослужащи да оказват първа помощ на нуждаещи се извън военните формирования. Те се чувстват вече по-сигурни и по-умещи, адекватни. Намалява паниката, нали, в първия момент какво да направя. Примерно, ако има пътен инцидент, пак с масивно външно кръвотечение, да, те биха могли да си приложат знанията, които са научили и в цивилната обстановка, не само на бойното поле. Отговорността за подбора на военнослужащите от всяко военно формирование на командирите им. Те определят хората, които да преминат такъв двуседмичен курс. В принцип трябва да отговарят на длъжност в формированието. Те се водят към автосанитарната рота, т.е. пак са в медицинския пункт на формированието, но... Да, всъщност те са причислени към медицинския пункт на формированието и това ще е подходящо за длъжността, която те изпълняват, всъщност на боен санитар. Не е нужно всички военнослужащи, нали, да преминават, но пък е добре за тяхната сигурност, както казахме, в цивилна обстановка, ако се случи някаква травма или някакъв инцидент. Голяма част от българските военни, знаем, участват и в задгранични учения, много от тях участват и в мисии. Там, разбира се, те имат медицински екип, който ги придружава, това е ясно, но минават ли подобни обучения преди да отидат на мисии? Има ли някаква такава подготовка? Там вече това обучение ще им трябва за бойни санитари, тъй като те, пак казвам, те са част от медицинския екип на роля 1 вече в мисията, в която има и лекар, тогава ще им бъде всъщност най-полезно това обучение, което се провежда в момента. Ако след това искат или ако има нужда, могат ли да надграждат за нещо друго или до тук приключват техните медицински познания? Не, разбира се, работи се в тази посока.
В момента обучението е с продължителност 2 седмици, или както казах 10 дни. Те получават сертификат за бойни санитари. В момента има утвърдени вече програми за обучение на санитарни инструктори, което вече ще бъде много по-продължително, по-задълбочено, ще могат да извършват допълнителни манипулации. По принцип ще се разширят техните медицински познания, т.е. пак казвам, с 6 месеца продължителност и всъщност се равнява на цивилния парамедик, т.е. те ще надградят своите познания, но в момента се чака да бъде ремонтиран този симулационен център, в който се провежда това обучение за санитарни инструктори и надяваме се в близко бъдеще следващата година това да стане реалност, те да могат да се надградят уменията и знанията.